अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। गुज़श्ता जुमे को Minuli ya hutbe, minuli ya petak. Аз съм разказал един хадис, една традиция от Хазрат Мухаммад ﷺ, че битка в Ехзаб е дошло един ден такъв, че в този ден Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва алейхи васалам и неговите последователи заради враговете, заради нападението от враговете на постоянно, те са събрали 5 молитви. Затова на арабския организация, който те са изпратили на едно доказателство за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, който отрича от този хадис. След Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обяснението на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам няма никаква дискусия или никакъв спор не се служава, защото Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия е имам на нашия време. Даже след този обяснение на тази хадиса, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че аз също съм сънувал и той е доказал и без съмнение, че този хадис, който аз съм разказал на миналия хутбе, има в хадис няколко книги, но не такъв начин, както случка е разказано. И всичките хадис книги не са съгласни на тази случка, който е случка или хадис. Това не е за 5 молитви, и на който хадис книги има, те не за 5 молитви, този хадис е за 4 молитви са събрали, но пак има оспорване и най-добър начин това има, че само асър молитва, след обедна молитва са събрали с магриб намаз, значи при вечерна молитва, или са правили за малко време, на кратко време молитва, за това заради знанието. Няколко хадис ще ви представям, някои хора може да съмняват нещо. Докато има въпрос за събиране на молитви, това е от Тирмизи, хадис книга от Тирмизи, и хадис е така, аз сега ще превеждам, че Абу Убайда бин Абдул Масуд е казале, че Абдулла бин Масуд радиаллаху таала анху е казале, че на верниците на Хазрат Мухаммад на ден на битка Хандак са спирали от 4 молитви
и колкото Аллах решили мина ден и влезна ден в вечерта, тогава Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи казали на своя последовател, той дали азан и после икамат, и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи водили асар молитва, после пак са правили, казали са икамат, и после пак магриб намаз, и после Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам правили магриб намаз, и после пак са казали икамат, и после Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи иша намаз водили. Това е Сунан Тирмизи, книга от хадис, глава Салат има тази хадис, и така също от Судийска Араб Мактабатур Рушд 2004 година са писали една книга, и там също има, но Сахи Муслим книга и Сахи Муслим Бухари и Сунен Аби Дауд от Хазрат Али рази Аллах таала анху един хадис има, че една традиция от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи има, че Хазрат Али рази Аллах таала анху казали, че на битка на Хандак Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам казали, че Аллах таала на техните къщи, техните гробове да пълни с огън, защото те са ни спирали от намазевостта, че докато слънце слязали, и така се едно личи от тези хадиси, че тези молитви са закъснявали. Каквото аз исках да ви обясна, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам колко е чувствали болка, че късно е правиле намаз, точно не на време е правиле своя молитва, и затова той е дале една бадуа, значи една лоша дуа, че на техните гробове и къщи да бъдат с огън. И тук значи, той не искаше един намаз за един намаз да закъснява, и затова той казали за враговете, затова Сахи Бухари книга на хадис, още една версия, един хадис има. Хазрат Джабир бин Абдулла рази Аллах таала анху казали, че Хазрат Умар бин Хаттаб, втория халиф след Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи на Хандак ден върнали след зале слънце и обидели на верниците. Те са казали, той е казали, че о пророк на Аллах, аз не съм правил асар намаз, и слънце вече зале слънце. И тогава Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи казали, че кълна се в името на Аллах, че аз също късно съм правил намаз, и после Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи станали и взели абдес, и тогава ние също сме взели абдес, и преди след зале слънце те са правили асар намаз, значи след обедна молитва, и после магриб намаз са правили. Алама ибн Аскарани в Бухари и книга казали, че Ибн Араби доказали, че тази молитва, на който Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам са спирали, това е било само една молитва, че намаз аср, че след обедна молитва, и на тази това молитва тогава са правили, или когато е било асър време не е било вече, или тогава времето е било за зали слънце, когато са правили асър намаз молитва. Значи това е на Сахи Бухари книга, хадис от Сахи Бухари. Сега Хазрат Масих Мауд алейхиссалам обширно обяснение дали върху тази хадис един християнин поп Фате Масих господин на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам много обвинение правили срещу Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, и едно много мръсно писмо изпратили на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам срещу Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи, и отговор на това писмо Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дали в Назулул Коран книга, втория том, е дали отговор, и различни обвинения той дава отговор, дали отговор, и едното от обвинение това е било, че Хазрат Мухаммад саллаллаху не правиле 4 молитви. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам за това, който дали отговор в тази книга, това е отговор от него е. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, казали на този поп, че това на твоето дяволско съмнение,
че когато са правили хандак, значи когато са копаели тази дупка, то тогава не са правили молитва. Първо това е, че каза дума е използвана, прост човек каза намаз означава, че да правиш намаз, не на търке намаз, че да не забравиш от намаз. Ако някой човек пуска молитва, тогава това означава, че молитва се смъртна молитва, затова ние сме използвали 5 молитви, че има и такива хора, които не знаят думата каза намаз и прости хора има и обикновено нашите ахмеди хора, нашите мусулмански хора не знаят и те казват, че каза означава, че намаз е вече сгубено е намаз. Намаз каза означава, че по-късно са правили намаз, не са забравили намаз. Който човек не знае думите и точно на време не използва думите, тогава този прост човек как може да има разум, че той да обвинява на съвършен пророк Хазрат Мухаммад салам и върху неговия живот. И другото това е, че на времето на Хандак, когато са копаели тази дупка, тогава са събрали молитви. Аллах Таала е казале, че в религия няма натиск и няма трудността в религия и такава трудността, чрез който човек да има човек да страда. И затова Аллах Таала е дале на нас шанс, че ние да събираме молитви и по-кратко молитви да праваме, джама да праваме. Затова в хадисите няма никъде за 4 молитви са събрали. Даже Фатахул Бари, Шара Сахих Бухари книга има, че случката това е било, че една молитва, значи Салатул Аср молитва, следобедна молитва, са правили по-кратко време молитва, са правили не точно време. И ако сега той е бил пред нас, тогава ние да питаме от вас, че това дали е че 4 молитви не са правили, са сгубили 4 молитви. 4 молитви чрез закон може да се събират, че Асар и Зохар, Магриб и Иша. Да, в една версия има, че Асар, Магриб и Иша са събрали, но в другите хадиси са срещу това, но истина това е, че Асар намаз на много кратко време са правили и малко по-късно време са правили. И значи 4 хадис, 4 молитви, където са събрали, това е грешно. Както аз съм казал, и Хазрат Мухаммад салам само заради една намаз е толкова чувствали болка, че той е казал, че заради тях ние сме закъснявали за молитва. Една полза това е било, че миналия петък, който съм разказал хадис, че в нашия литература, където има тази хадис, те да поправят в литература. Хазрат Мирза Башируддин, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахеб, синът на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, Сиратун Наби една книга има и той е писале, но той е точно писале, както Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дале обясня. И Вилиям Мьор, един християнин, негови думи той е писале, че той е казале, че 4 молитви са събрали на едно време, но Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахеб е отказале, че който Хазрат Масих Мауд алейхи салам, решението е Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че това, което ние получаваме доказателство, чрез това Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахеб е дали обяснение, че намаз не са сгубили, намаз са правили късно. Малко по-късно са правили. Хазрат Халифатул Масих Рабе, втория халиф след обещания Месия, 23 май 1983 година, той е обяснил за 5 молитви в своето хутбе. И Муслим Ахмад бин Хамбал, той е дали доказателство, който чрез Бухари, но Тахир фундация в Бухари, Китабул Мази, от това са дали доказателство. И докато в Бухари и в тази Китабул Магази не такъв начин е писано.
Аз също обикновено опитвам да гледам и сам хадис и да проверя хадисите. И аз съм гледала това за четвъртия халиф хутбе, затова аз не съм притеснявал и съм гледал доказателство. И както аз съм казал, че тази грешка има една полза, че където имаме нашия литература, тази хадис, там трябва да се поправят. И второ също аз съм чувствал, че някога някои доказателства, където вземам, трябва да проверя добър начин. Третото това, че нашите организации да гледат, когато писат някои речта или хутбето на предишните халифи, ако някой доказателство, ако има обяснение от Хазрат Масих Мауд алейхи салам, тогава задължително трябва да гледат. Това е истина, че на халифа е вакт, думите сам човек не може да се оправи или някаква промена не може да има. Даже първо трябва да питате от халифа и ако някъде той е обяснил и има доказателство, тогава точното доказателство чрез хадисите или от някоя книга от Хазрат Масих Мауд алейхи салам, ако намира, тогава чрез това трябва да се поправи, които превеждат хутбето или някой речта. И затова Тахер фундация, който хутба е 1983, където четвъртия халиф е казал, че 5 хадиса събрани, там трябва да се поправят думи. Вие трябва да пишете и да ми изпратите, аз после ще ви обясня, че как трябва да се поправи. И и такъв закон ще бъде, че ако някъде грешно доказателство има, тогава чрез неговия съвет трябва да се поправи, но без проверка да пишете или печатите или някакво съмнение има. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дали доказателство. Първо, пълно проверка трябва да бъде върху доказателства. Тогава аз мислих, че това е било много важно, че всички има полза от това, че всички има знание и също цялата истинска случка, който е това също е пред нас вече. И същото съм дала съвет на организациите. И сега искам коя тема да говоря. Това е минали дни. Починали някои нашите набожни хора, нашите вярващите хора. Най-първо аз ще разказвам миналия седмица. Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф, дъщеря на втория халиф, Сахабзади Амтур Насир Сахиба, която е била на моя лела. Също инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя е била 82 години и машалла до последните дни, до края на живота, тя е била много активна жена. Преди няколко дни сърце имаше проблем и доктор Нури Сахеб е лекувале. Също и след 2-3 дни тя се поправише, но лечи, че изведнъж е получила удар на сърцето и тя е починала. Тя е била в болница и тя е отишла при своя създател. Тя е била много весела и много любезна и всекакъв начин грижише за хора. Открито и скрит начин тя помагаше и грижише за чувствата на хора също. На мен, които изпращат писма за съболезнование, неговите всички близки са писали, че като нея, как тя е чувствала на чувствата на хора и както е била любезна и как със силен начин е грижила за хората. Ние не сме гледали друга жена като Аллах Таала да дава на моя лела най-добро място в рая и да дава място на своите близки. И тя е родена на
1929 година и на втория халиф Хазрат Сайра съпруга. Тя е била трета съпруга на втория халиф. Тя е нейната дъщеря. Нейната майка, когато починала е, тогава Сахебзади Амтал Насир Сайба е била само 3 години, когато майка е починала. И нейното детство и Хазрат Халифатул Масисани, нейния баща е описвале в нейното детство и така е описвале, че човек чувства тези всичките неща. Аз много държа контрол върху себе си, но когато аз чета, тогава много тежко става на човек и няколко части, които лечи, че тя е била от дете, много е добра и чувствителна жена и има много полуки в нейния живот. Както съм казал, че тя само 3 години и 5 месеца била, кога майка е починала, но тя е дала един много прекрасен пример и тя втория халиф, който е писале, това е много обширна тема, но една-две неща аз ще ви разказвам. И когато човек чете тема, тогава той неговото положение малко става чувствително и това е Хазрат Халифатул Масисани е обясниле и както аз съм казал преди малко, че малко част напред ще ви разказвам, но накратко нейния живот различни хора са ми писали и това ще ви представям. Даже моя майка ми е разказала, че Хазрат Масих алейхиссалату вассалам, Хазрат Муслим на втория халиф разилат аланха, на нейна хала Лела е дала на и за Хазрат Муслим от втория халиф е разказале. Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф това време, на моята майка е дала съвет, че трябва да грижиш за това дете, за този дете трябва да грижиш. Моя майка е била 19 години по-голяма и като дете и майка има връзка, така моя майка е била 7, 8 или 10 години. Когато моя майка е омъжила, тогава Лела ми е плакала, че аз също ще тръгвам с кака ми, къде тя тръгва. Тогава баща му е обяснила, че не може да отиваше. Тя е мълчила, но същото търпение, което е показала, тя е показала с цялото търпение, но е била много тъжна след майка ми, когато е омъжила. И тогава тя е била при Хазрат Аммаджан, че съпруга на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Муслим Мауд разилат аланху, втория халиф, е правиле къщите на своите деца и на моето Лела и на моя майка е къщите са един с друг. И когато са построили, тогава имаше между двете къщи врати имаше и от една къща на друга къща много лесно се влизаше и са били много свободни с един с друг. Аз винаги на моя Лела съм гледал усмихната и винаги посрещаше с добър начин и винаги посрещаше малък или голям гост идваше. Тя грижеше беден ли е или богат, малък ли е или голям. Тя който идваше при нея, тя грижеше с цялото желание. Нейния съпруг, нашия Лелинчо, който е син на Пир Акбар Али Сахеб, техното семейство, повечето хора са били гайр Ахмеди, значи не са били Ахмеди. Лела е много добър начин е живела с него.
една племеничка е писала, че моето майка семейство са не са Ахмади, но моя чичо съпруга е много грижила за нас и всички хора от семейство са уважавали на нея, че въпреки че тя е била Ахмади. И това обичта винаги Аллах да дава възможност, че те да бъдат още по-близки с семейството на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и Аллах да дава възможност, че те да разберат величието на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на нейните племеници. Тя е много обичала на всеко един племеник и племеничка и е обяснила и е грижила и е била много свободна с и те винаги са слушали нейните съвети и винаги са поправили своите слабости. Ако някога тя е карала е с любезен начин и когато тя е дала съвети винаги с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и с Хазрат Амма Джан, на съпруга на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, или на втория халиф случки е казала и разказала и така тя обясняваше и съветваше. Нейното племеник е казале, че те са били братовчетки и са опитвали, че някой голям човек също да срещне и да помогне, но където мислили са и казали са, че на кого ще разказваме нещо, той ще кара с нас и накрая двете братовчетки са дошли при леля ми и тя е слушала на техната и после с любезно е карала и казала че такъв шанс исламското учение трябва да използвате и никой шанс не пускала че да дава съвет или да е учила чрез исламското учение и с любезен начин. Ако тя караше, пак е била много любезна и така тези нейните племеници много слушаха на нея и всичкото цел живот обяснила и на своето семейство момичета е учила и казала, че вашия има едно достоинство и това достоинство върви около исламското учение. Така тя, когато аз отивах при нея и тогава тя много уважаваше и когато съм станал халиф, тогава още по-силна обич и уважение и изпълнение е било. Редовно ми е писала писма за молитва и много имаше силна връзка с халиф. Тук също тя е дошла 2 пъти в събранието и много уважение и много обичта и грижа към хилафът, който като прекалено в някои Ахмади трябва да бъде. В нея имаше, че някога аз сърмувах и притеснявах от нейните грижи и уважение и изпълнение и тя ми е казала, че всяка година искам да идвам, но заради моя живот, годините, заради старостта, аз някога мисля, че и правам план и после не може да идвам, защото тя е била възрастна. Хазрат Амма Джан, съпруга на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тя е била при Хазрат Амма Джан, когато моя майка е омъжила, тогава повечето тя е била при съпругата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Много случаи и много версии тя е помнила от Хазрат Амма Джан. И когато е била на събрание, тогава Лъджна Великобритания са записвали от нея няколко случаи. Лъджна трябва, който тя е разказала, ако не са в литература, тогава те да пишат в литература. Един път Хазрат Халифатул Масих Сани на своите 2 съпруги е казал, че двете съпруги да отиват при Хазрат Амма Джан, при неговата майка. Тогава Хазрат Амма Джан е казала, че е достатъчно, моя дъщеря е при мен, аз съм свикнала и никой друг няма да изпращате при мен. Хазрат Амма Джан много обичаше на нея. Когато тя е омъжила, тогава Хазрат Амма Джан е била много притеснена и много тъжна. Когато тя е върнала при Хазрат Амма Джан, отишла гости след сватба, тогава нейния баща е хванала ръката и казала на бабата, че ето дъщеря ти дойде.
И Хазрат Ама Джан е прекалено много е обичала за хилафът, връзка с хилафът или обичта към хилафът. Аз преди малко съм говорил и един пример да ви разказвам, че така е напреднала, че никой роднинска връзка въобще не е пречише на нея. И така също някои проблеми също е посрещнала, защото нейното съпруг семейство не е било Ахмади, но винаги е била като един щит към хилафът и тези хора, които са пораснали в неговия дом, който е вече в зряла възраст. Той ми е писале, той е като слуга при тях. Той е писале, че Хазрат Ама Джан тя е починала. Ние сме вече сгубихме едно много скъп човек. Тя е била много добра и постоянно е молила и е била много любезна към бедните, към сираците. Винаги на нас ни е казала, че трябва да бъдете свързани с хилафът и винаги да изпълнявате думите на халиф, и винаги търсила е шанс, че как да изпълнява думите на халиф. Случила е за лъжна организация и в махалла също тя вървише и едно списание е било от лъжна и за чанда за този списание, когато тя не получаваше от някой лъжна, чанда тогава от себе си даваше от нейното име чанда. И само заради това, че да не закъснява чанда, да изпрати точно време на център чанда. И после казала че някога когато изпращаше на мен, че аз когато отивах да пазарувам и от себе си харчих, когато по-малко пари тя ми е дала и казваше веднага да вземеш пари от мен, защото не искам някой заем да вземам. И после писали са, че коя месец повече карти от сватби съм получила и казала че писете всички тези датите и на тези, които служиха на нейния дом и задължително при тях отиваше, или бедните хора, тя задължително отиваше и някога на ден 3 пъти повторише, че аз задължително трябва да отивам на еди кой бедно момиче сватба и да помните и трябва да отивам, и още много добри съвети има от нея. Нейния зет е писале Саид Касем Ахмад Сахеб, че за халиф обичта и изпълнение тя е била главна садър лъжна. Тя нейното живот е действала много върху лъжна. Това нямаме думи да писаме върху това. Нейните чувства, когато тя е починала, кой ден е починала, сутрин рано постоянно е казала, че пишете на Хазур за мен, да молят за мен. Сигурно тя е знаела за своя смърт, защото тя разказала на своя внучка, че една жена, която е починала, тя е дошла при гост при нея и на дъщерите галила и казала, че простете, ако аз нещо съм грешила. Много добра жена е била и много прекрасен пример е оставила на своя покойен съпруг. Винаги тя е грижи за него и никога той не е оплаквал от нея. Тези примери за това аз разказвам, че нашите нови, които съпруга има, който ново омъжени семейства има, те най-вече момичета трябва и жените също трябва да грижат за своето съпруга и най-първото задължение това има, че да грижат за своето семейство. После писали са, че тя е изпълнявала на своето съпруга всеко нещо и дала съвет на своето дъщерите, че трябва да грижите най-първо място на своя съпруг и никога не сме гледали, че тя да спорва с своя съпруг. Когато тя е дала добър съвет, винаги в думите е било така е Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, така е Хазрат Муслим Мауд, така Маджан е казала и винаги е била, когато обяснявала, винаги е била много любезна.
и на своето фамилия или своето семейство момичета. Казала е, че винаги трябва да помнете, че от нас никой не трябва да отдалечава от религия, че Алла да прави така, че тези нейните молитви, нейните съвети на тези момичета и на другите момичета винаги да има полза от тези съвети. И после той е писал, че тя е грижила, много е била добра към слугините, тези слугини, които са пораснали в нейния дом. Тя е омъжила на тях и всичките разходи тя е поела. И някога слугините не са добри и дъщерите казват, че гонете на тях, вземете другия. Тя е казала, не, аз трябва да омъжа на тях, и винаги е отишла на притехна сватба. И когато това също е един много добър съвет, ви представям, че на снаха, когато тя даваше съвет, тогава казваше, трябва да говори с сина си, и ако искаш да говориш с зет си, тогава трябва да говориш на дъщеря ти. Такъв начин тя е говорила, че друг не чувствала, че това е към него, но е взеле полка или поправиле. Тя е била редовна в намаз и в чандите и винаги е опитвала, че колкото повече може да има трудност върху себе си, но трябва да дава чанда и то редовно да дава чанда. 1944 година, когато Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дале план, че да давате имот, тогава тя цялото бижута е дала за чанда. 13 години тя е била главна на Дарул Масих, сектори Насрат също, секретарка на Насрат също е била, и в Кадиян и в Рабва също е служила на джамаат. На всекакъв начин, на различни места има шанс, че тя да служи, и никога не е желаяла, че някакъв пост да има. Когато тя имаше пост и някой много малка работа са казали, тя винаги готова е била. Тя има образование и тя е била на характер също много добра. Един път са казали, че Ратан Баг, Лахор, война, Хазрат Салия Бегам Сайба отиваше и вечерно време обикаляше, и на който хора нямаше зимни дрехи или шал или одеяла, тя отиваше и раздаваше на тях. 1954 година Хазрат Муслим от втория халиф и Хазрат Амаджан със своя майка на втория халиф майка е дошла в Рабва и казала, че в джамия на Мубарак, когато основавали са, тогава на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам семейство и жените от семейство, аз също съм била в Рабва. Тогава глинени къщи били са началото, когато са преселили, тогава тя също е служила след това на Садар Ладжна, Халка Садар, Махалла Садар, Дарул Шамали. Много дълго време е била тя Садар Ладжна, че главна на този махалла. 1970 година до 83 година тя също работила с майка ми, служила на джамаат, и след 1902 година тя е била на секретарка на бюджет и секретарка на Насрат, на малки момичета. И така тя, освен от своя махалла, тя е служила на джамаат. И на всеки един, когато трябваше да върши някаква работа, с цялата скромност тя е вършила своето задължение. И нейната една дъщеря е писала, че когато майка ми е била болна и ако не е срещнала с майка ми, тогава тя много съжаляваше и обясняваше, че кой да идва с мен да срещне, няма да пречете, няма да спирате и никога няма да казвате, че
аз съм болна и така не може. Хазрат Хазрат Масия Мауд алейхи салам винаги отворили врата за всеки един. Как така моя врата да бъде затворен? Една дъщеря е писала, че майка ми си много е обичала своето брат сестри и никога не е желаела, че някой човек е казал, че тези брат сестри са от мащеха, тези брат сестри са от... Защото втория халиф имаше повече жени и от различни жени, повече деца. И някой питаше, ако че това ти е истинския брат, и той казва, че няма да говориш за кой са доведени деца или който, защото моя баща въобще това не харесва и никога не е правила никаква разлика. И е писала, че един път моя чичу, който не е било Ахмади, той е казала, че снаха ни живее с много голямо достоинство и уважение и също тя е писала залвата, че моя снаха ми е грижила и така също моя снаха винаги е грижила за мен. И защото моите племеници винаги са казали на нея Баджиджан и казали са, че Баджиджан много грижише за нас. Хазрат Халифатул Масих Сани, втория халиф на своя един сън е писале, много дълъг сън има. В този сън Хазрат Сайра Бегам Сахиба, съпруга на Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, и тя е казала на своя съпруг, на втория халиф, че вие защо сърдите на мен? Хазрат Халифатул Масих Сани разияллаху таала анху е казала в съня, аз съм отговор съм дал, че че ти на Чиро, че на нейното галено име било е Чиро, и аз съм казал, че как да сърда на теб, ти си дал като скровище вид на Чиро, че това е галеното име на нейното. Тя много е грижила за това, че тя на Хазрат Муслим Мауд, на втория халиф, дъщеря е била, и за това тя винаги е грижила, че заради нея да не има някакво оплакване от нея, че тя е на дъщеря на втория халиф. Един път тя е отишла при брат си и брат къщата е било на друга страна от улица. Тя е слагала фереже и метнала едно долното част на глава и е крила лицето, когато е излезнала от къщата, и на среда на пътя тя е гледала, че Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, че баща идваше от джамията, и тя е казала, че аз нямаше никакъв начин, и същия начин съм върнала в къщата. Аз съм мислила, че баща ми не е гледал на мен, и втория ден, когато съм срещнала с баща ми, тогава баща ми е казала, че виж, ако една крачка ще дигаш напред, такъв начин хора ще върваш на 3 крачки напред, ще гледат на теб. Така Хазрат Муслим Мауд, че втория халиф е възпитавал своето деца. Аллах да дава възможност, че всичките момичета от семейството на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и на всички Ахмади момичета да грижат за своето дреха и за своето облекло. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху, който тема съм казала, че той е писал в своя тема, че Амтул Насир, която е била 3,5 години и винаги да живее при майка си. Тя е била много свързана с майка, и когато майка е починала, тогава тя е била много тъжна, и когато брат е обясниле, не знаеме, че какво е обясниле брат, нето е плакала, нето е развикала и много е мълчила, и когато слагали трупа на майка си, и тогава тя е плакала, и 3 години и 5 месеца дете е било, и казва, моя майка спие. Защо плачете вие? Ако моя майка ще стане, тогава аз ще казвам на майка. И Хазрат Муслим Мауд баща е писала, че когато майка е починала, тогава Хазрат Муслим Мауд е бил на пътешествие. Той е писала, че когато съм върнал, тогава
те са погребвали съпругата и тогава той е галиле на своя дъщеря, която е била много малка, но нейните очи имаше сълзи, но тя не е плакала. Аз съм прегърнала и пак тя не е плакала е. Тогава аз вервах, че тя не знае, че смъртта какво означава, но не, аз съм бил в грешка. Момичето ми даваше един урок. Сайра Бегам е починала на нова къща, когато ние сме отишли сме върнали на нашия къща, тогава разбрах, че нейните крака няма обувки. Аз съм изпратил един човек, че купи обувки за моя дъщеря и тогава аз съм показала, че който обувки харесваш, това да вземеш. И тя 2 крачки е дигнала и после е спирала изведнъж и от очудвано лице гледа към мен. И очудвено един път е гледала на голямата майка, значи на Уменасър майка, че това означаваше от нейното очудвено, че който обувки харесваше да вземеш, но майка ми е починала. Кой ще ми купи тези обувки? И тогава Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху е казала, че тогава моето чувство е, тогава аз съм разбрал, че когато съм говорила, и тогава аз съм плакала, аз съм мислил, че ако още се стоя тук, тогава ще плача. И тогава е казала, че вземи обувките. Значи при нас всичките деца казват на своя майка Умми и на моя голяма съпруга, всичките деца казват Амиджан. И тогава, когато обратно съм обръщал към дъщеря ми, и тогава тя вече е била нормална и с цялото уважение тя е отишла при голяма майка, но въпреки, че тя е била много малка, но ние разбрахме, че тя е много добре помнила, че майка е починила, но ние мислихме, че тя не знае нищо. И така Хазрат Халифатул Масих Сани баща е писале, правиле молитва за нея, че Аллах на това малко свете да дава да расте и да бъде прекрасно, че Аллах да дава от нея един прекрасен дърво, който нейните плодове да бъдат беркет за света. И Аллах Таала гледа сърцата на хора, че и гледа, че това дете как е търпелива. И тя е по-силна от нас, чрез да изпълни заповедите на Аллах Таала. О Аллах, аз моля, че грижи за нея, както тя е показала своето търпение, че е изгубила майка си и тя е показала от себе си много сила. Ти дай на нея истинска сила, о моя повелител, че чрез твоя мъдростта ти си взел от нея нейната майка, от който тя учише. Ти дай на нея своя обич и грижи за нея. Да, о Аллах, ти вземи за нея, за себе си, и тя да грижи за своя религия, да само и тя да бъде твоя, и винаги тя да служи на вяра, ти винаги да дай на нея от своето блага, и въпреки, че тя на всекакво уважение, тя да бъде така скромна, че човек, който няма къща, и когато силен дъжд вали, той тича ляво-дясно, че как да спаси от себе си от дъжда. И това Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху е с цялото величие избъднало молитва. Аллах Таала да прави така, че нейните деца също да получат за нейните деца да бъде приета тази молитва, и цялото семейство, фамилия на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам да избъдне тази молитва. Хазрат Муслим Мауд е молиле втория халиф за своите деца, който аз мисля, че е задължително да ви разказвам. Аллах Таала да прави така, че да избъдне молитва за цял джамаат. Тези, които ако нашето състояние да бъде така, тогава нашите молитви ще бъдат приети и състояние да се поправи. О Аллах, аз пред Тебе оставам моите деца и подарявам моите деца, те да бъдат
те да бъдат една здрава заграда за твоя джамат и те да бъдат едни блестящи звезди и едно блестящо слънце. И значи ти събуждаш тези хора, които са спали, те да бъдат прекрасни дървета и техните плодове да бъдат чисти от завист, от омраза и от гордостта. Те да бъдат тези кладеници, който около кладеници да има прекрасни дървета и всеки един, който познат, непознат, той да почива под тези дървета и да пие от тези кладеници вода и на всеки един човек да има полза от тези дървета и тези кладеници. Те сами да получават смърт, но да дадат живот на хора и сами да трудят, но да дадат улеснение на хората. И те винаги да посрещнат гости с добър начин и за да не бъде врата за никой затворена. О, моето повелителе, те да бъдат проповедници на религия, те винаги да разпространяват религията и винаги да дават живот в сърцата на хора. Те на Хазрат Мухаммад саллаллаху слуги да бъдат и те да живеят за теб и те да живеят за твоя религия и те да живеят за твоя пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху, който е цар на пророците, който и на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам слуги да бъдат. О, моя господар, те да бъдат твоите слуги, да, само и твоите слуги. Те пред царете да не навеждат своите глави, но винаги да навеждат пред тебе своите глави. Те винаги да опътват на хора към правия път. Те винаги да садат семки от духовността. Те винаги да бъдат прекрасни примери пред хора. О, моя Аллах, те и техните деца да бъдат твоите близки, че дявол въобще да не пречи на тях и това богатство така да бъде, че никой да не краде. Те да бъдат камък на твоя заграда, че никой да не краде от това нещо. Те да бъдат сабия толкова силна, че никой не може да вреди на твоя религия. И те да бъдат твоя ръка, че за прошка и да, о моя повелител, те да бъдат твоя търба, че който ти свираш за своите хора, когато те да събират. И до тогава всеки един да казва мантуши, това е парсийско поезия. Амин, сума амин. Това е тази молитва. Аллах да прави така, че за цялото джамаат, за всеки един член от джамаат да избъдне тази молитва за тях. Аллах Таала да дава добро място на моя Лейла в рая и нейните деца. Аллах Таала да дава възможност, че да следят на нейните примери и да следят нейните съвети. Другия човек, който е мукаррам господин Абдул Вахаб Сахеб Шахид Мурабби Силсила, синът на мукаррам Абдул Рахман Сахеб, той 11 септември е починале на некъде около месец бил болен и е починале. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Абдул Вахаб Сахеб 1943 година той е бил роден. Той също е завършил училище Джамия Ахмадия. Той е на различни места. Той е служил в Пакистан и 1999 година той е в различни щати, различни райони. Той е отишъл да проповядва с различни пости, чрез различни пости. В Танзания държава също
в жули 1900 от 81 до 86 година е служиле. До 2006 година той е в Рабва град е служиле като мураби и след това той е офис Ислау Решад, той е служиле, той е много полезен, много любезен и много добър и много скромен човек и силна връзка имаше с хилафът и много е грижеле за хората и на всеки един човек харесваше на него. Много знания имаше в списания и в вестници, той писаше различни теми. На негово дядо той е биле като семейство, като царство семейство и от негово семейство е роден е биле Махбуб Алам Сахеб, той е от Дехли до Чакмяна и после той е отишел в Кашмир заради лекциите. Той е биле в Кашмир, когато той разбрале за имам Мехди, той е казале, че това е времето на някой човек, който трябва да бъде изпратен от Аллах, от имам Мехди време. И това е мислиле, че в сън е гледале, че Меси Махди е дошеле и значи той е пътувале и на своя учител, който Молана Бурхануддин е в Джехле ме срещнале и разказале своя сън и той казале, аз съм станал Ахмади, вие също да проверите видение и в тези дни Хазрат Муслим Масия Мауд алейхиссалам е биле в Лахор град, той е отишеле в Лахор и директно той с него е правиле бейт. Тогава хора са били много против него, но имаше много добри хора, които са чрез него са приели джамат Ахмадия. Третото джаназе, който ще ви разказвам, господин Абдул Карим Фаяз Сахеб, мураби силсила Чанди. И също неговия баща е бил мураби. 8 септември той е починале. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той е отишеле да остави на деца на училище и удар на сърцето е получиле и е починале. 1974 година той е получиле своя диплома и после той 14 различни места той е служиле на джамаат. Два пъти е излизале на чужбина и Митхи Нагар Паркър той е работиле като заместник на Вакфе Джадид и сега е биле в Чиград. Много добър, много любезен и много набожен е биле, на където е отишале, всеки един свърза се с него и обичаше на него. Грижише за бедните и грижише много за гостите. Вече това е било, че той е биле много търпелив и много благодарен на Аллах. Ако някой пречише на него, винаги е биле добър към своя враг и никога не е отмъщавале. Много силна връзка и обичта имаше към хилафът и на всяко една дума искаше да изпълнява на халифа вакт и съвършено изпълнение е било към хилафът. Неговите приятели са били много и всеки един е обичале на него и харесале къде той е служиле за джамаат. Сега всеки един помни за него. Той е на Синд, един много известно фамилия Чанди. И в Синд той е биле третото вакфе зиндagi, иначе който е дале живот за ислам. Аллах Тала да дава добро място в рая. Четвъртото Мукаррам Манир Ахмад Сахеб от Карачи, който 7 ноември 76 години е починале. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той е на Хазрат Хаким Молви Анвар Сахеб Фнук и на Хазрат Абдул Рахим Сахеб Фнук и на личен секретар на третия халиф племенник. Той е много умен и мъдър човек е биле. Той е грижиле за
za sabranije na Vafrava grad Pakistan, когато първото проект са слагали за палачинките за събранието и той е грижеле за цялата система. Той е за Киштиену, книга от Хазрат Масия Мауд алейхи салам е провериле и различни книги други, Коран Карим. И той е писал също една книга, която още не е изпечатана. Киштиену, който Хазрат Халифатул Масих Рабе рахмулла таала, четвъртия халиф, на своя предавания Дарсел Коран и въпроси и отговори, чрез МТА е говориле много набожен и много добър и е биле мусина, че правиле завещание на неговата съпруга. Е била братовчетка на четвъртия халиф Сойед Абдур Разак Сахеб Зет Тебил. Аллах Таала да дава добро място в рая. Тези всички, които хора са починали, които съм говорил, иншаллах Таала след джума намаз, аз ще правам на техното намазе джаназа гаиб. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.